Тролейбусен транспорт остана без ръководство. След бурни дебати, продължили повече от час, предложението за нов управленски мандат на Николай Вълков не получи одобрението на мнозинството в Общинския съвет. Първи думата взе Борислав Банчев, който бе твърдо против кандидатурата на Вълков и в знак на протест, заедно с колегата му Светлин Герасимов, напуснаха заседанието. Аз бях в комисията и му написах най-слабата възможна оценка, това не го чух тук. И както много пъти на мен ми се е случвало в разговор с хора да ми казват, нали вие така решихте. И за да стане кристално ясно, че аз и групата, която представлявам, няма да участвам в тази РСИПИА на тролейбусния транспорт, поне на тия до 6 години. Аз ще напусна сесията заедно с Светлин, за да няма и грам съмнение, че съм участвал в едно такова нещо. Против предложението бяха и присъстващите съветници от БСП. В момента е излучен човекът за управител, който преди 3 години също стана управител, не можа да изпълни бизнес плана си и в момента пак е класиран той да управлява дружеството тролейбусен транспорт. Е, това не е сериозно. Няма как да се получи доверие, че този път ще изпълни програма. Поред мен, дружеството тролейбусен транспорт умишлено върви към фалит. Вие искате дружеството тролейбусен транспорт да бъде преименувано в дружество автобусен транспорт. Кметът на село Белия извор Кирил Илиев също взе отношение в дебата. Отменете този конкурс, коптирайте един човек, който може да свърши някаква работа. И тогава вече нещата може би ще си дойдат на място. Съветниците дадоха думата и на Николай Вълков, който анализира свършеното през мандата си, като си постави оценка много добър. Вълков заяви, че ще работи в Враца да има сигурен транспорт. Изминаха 3 много тежки години и предстоят нови 3 тежки години пред мен. Но не се страхувам и мисля, че имам възможността да представям проблеми, да убеждавам за решаването на тези проблеми и да търся начините за решаването на проблемите, като единствената цяло цел за това ще бъде подобряването на градския транспорт в град Враца. Павлин Петров от БСП също остро разкритикува предложението за нов управленски мандат на Николай Вълков. Добре, господин Вълков, си пишете оценка 5. Много добре. Да, оставете обаче хората да напишат оценка. По време на дебатите съветникът доктор Здравко Златев призова за разум. И Господ да сложиме да ръководи това дружество с 40 годишни тролеи, няма да го изкара на печал. Доктор Иво Ралчовски от ГЕРБ защити кандидатурата на Вълков за нов управленски мандат на тролейбусен транспорт. Дружеството обаче все още функционира, въпреки това финансово състояние, въпреки старата материална база, функционира и все още превозва пътниците в общината, включително и тези до близките населени места, което му вмерихме от началото на 2018 година и което все повече влошава състоянието на дружеството. Кметът Калин Каменов заяви, че той и екипът му също искат Враца да има тролейбусен транспорт, но към момента общината не може да си го позволи. Ако можехме, бъдете сигурни, че отдавна щяхме да сме обявили обществена поръчка и да сме си поръчали, доставили да си ги изплащаме. Само, че не можем. Дори ограничението под формата на размер на общински дълг, който може да поемем, не ограничава и не може да си го позволим. Тъй като един тролейбус струва колкото 4 чисто нови екологични автобуси. След проведено гласуване, 18 от съветниците подкрепиха предложението за нов управленски мандат на Николай Вълков, 3 бяха против, а други 3 се въздържаха. В крайна сметка предстои обявяването на нов конкурс за ръководната длъжност.